почти на всички и се е случило да им се иска майка и баща им да се гордеят с тях. Изгледай този клип и ще разбереш как и твоите родители се гордеят с теб. И какво става, приятели? Аз съм Пепи и се надявам от тъпото интро ви винаги дати палчи надолу, за да ма хейтнете, за да можеш да спреш да снимаш. Надявам се да ви харесва интрото, което направих сам. Никой не ми помага, не съм го теглил от интернета света. Така, днес ще ви дам топ 10 съвета как да сте много по-добре в училище. Като цяло ще ви дам точно математика, защото математиката на мен е супер зърба, който реди купче се не може да записа. Така, нека да не се отклоняваме от темата и да започваме с съветите. Така, първият съвет, който мога да ви дам е да кажем: утре имам тест по математика. Да, че ми вземе мотора, ще ми вземе ключовите за колата, няма да мога да влизам навънка. Но, и сега тук влиза в употреба едно приложение, което целият трябва да го научи от мен, тарикати малки фотомат. Аз го научих от една приятелка от Бургас, а ви го научихте от мен, не валя срам. Сега ще покажа как действа и това може да го ползвате на тестче. С малко ще ви дам съвети, ако ви вземат телефона, какво да направите. Ева, какво беше това? Тъй сега влизам в автоматчето, тук и го сканирам. Опа, 6. Тук показва, пишем, така, записваме и ето и резултатчето. Така, втория съвет, който ще ви дам е да носите транспортир. Вие ще кажете: ама аз такова ще нося, но това не действа. Ти ще кажеш, че не действа. С това съм си изкарал 6 на математика на един тест. Нищо не знаех, но някой в коментарите от нашия клас иска да каже, и си го меря като някакъв глупак и имам 6 накрая. Беше как хора, просто сам си го и 6. Просто то зависи дали чертежът е правилен, но ако госпожа тя даде някакъв тест, да кажем, и там вече имаш чертеж, то най-вероятно е правилен, тъй че нищо не ви пречи, тъй че сега ще покажа за какво говорим. Така, втора задача. Ъгъл Хикс на колко градуса е равен? Ето взимам транспортирчето. Това е без транспортирче, слагам го. Премервам. Опите се. Yes! Те сега като го съберем става точно толкова. 70 плюс 60 плюс 50. Точно 180. Така, сега така да види госпожичката. Така, 50 по точка А. Така, стигаме до номер 3. Той е много елементарен съвет. Чертай с линия. Госпожата, нашата госпожа, дава точки, ако се чертай с линия. Така че вижда какво става на въпрос. Така. Една права, която е начертана без линия. Така. Една права, сега, която е начертана с линийка. Ето тук имам линийка. Все едно. Нищо транспортирче. Така. Добре, сега кое по-ви харесва? Тази или тази? За мен тази е доста по-хубава. Така, стигнаме до съвет номер 4, който е елементарен и е хубаво всеки от вас да го прави. Седни и си научи. Ти течеш нормално. Пепи, седни и си научи. Давай. Малко повидим. Опаляка. Днес колко се заредиш и снимам аз с някакви тъпи учебници. Друг път. Ти отиваш до мама. Пепи си не се научи. Седна. Права е мама. Трябва да научи за теста. Така, съвет номер 5 е да слушаш час. Вижте какво имам предвид. Така, като относим първото на втората, Иване, слушаш ли ме или си драскаш там нещо, а? Пиша, госпожо, пиша. Съвидиш аз как са ти са подписана белезника, съвидиш ти. Така, ученици, запишете
видове гъби. Не, мисля, че урока ще ви е интересен. Ще се забавляваме, нали така? Мисля, че ще е забавно. Така че запишете първа точка, отдел видове гъби. Така, както сте разбрали, по новата система на образованието е задължително ученика да чертае с молив, а не с химикалка. Ако госпожата ви от тази, която държи да се чертае с молив, може да ви даде тук там някоя точка да ви подпомогне, колкото да имате някаква добра оценка. Така че вижте какво имам предвид. Иване, ето теста. О, благодаря, госпожо. Моля! 2 еднакви триъгълника, тук 5, тук 0. Вече разбрах. Трябва да се чертай с молив. Това е. Така, следващия съвет, който ще ви дам, не е най-препоръчително да го прилагате, но щом ви си толкова закъсали, то е да препишете. Знам, гадно е, не е учтиво, не е правилно, но ако си чак пак толкова закъсали, на следно място поставям да препишете. Камене! На 6-та. В гъбе, брат. Мерси, брат. Ще почерпя. Така, 8 съвет е да седнете да хапнете нещо преди теста, понеже ума мисли много по-добре, когато е хапна нещо и има енергия. Не като мен да даде такива яйца, каквито ще ви покажа. Така че, вижте. Стигнаме до 9-ти съвет, който е да вземете повече от един телефон. Дори да имате само един телефон, да нямате два. Има вариант, ако телефона ви е с тъчскрин и с къвъв, вадите къвъв и госпожата, ако ги събира на бюрото, както прави нашата дъскалица, вие я познавате по математика, ама тя предава само на нас от големите. И оставяте си къвъвчето, штрак, тя не забелязва и вие си го взимате. Има и вариант с два телефона. Давате си къвъфа, след това си държи двата телефона, ако един ви го вземат, взимате друга и така. И да, новия 9 е това. Така, финалният 10-ти съвет е пищови. И така, хора, това бяха моите 10 съвета как се справяте, когато имате тест или някакви проблеми в училище. Надявам се да ви помогнат. Ако смятате, че съм такъв ученик, който не служа в час, не, аз по принцип съм доста послушен, госпожите ме похвалват, не съм някакъв палав. Така че надявам се клипа да ви е харесал. От тук може да се абонирате, а тук ще видите 3 други мои видеа. Чао!